millet gidecek bu sayı. Adam yazdırıyor. Bir daha zalim. Sakali koy. Саша, не треба сега. Поручкам, по топото брат. Аз измърдиш. Измърдиш. Да замръзни, рисва нека мързи Сашо. Ваме, тия страшна не си. Ей, айде, ей, ставайте за сек. Ей! Не ви, айде се! Полека е, браво! Какво беше това? Какво ти каза на камера? Що сте ви двайцата? Нинджа ли сте? Нинджа ли сте? Що си? Сега ще казваме сега, Джо, от болци се, я го... Влезе! Влезе, си да влезе! Влезе, бе! Влезе, мори! Това не да въявам спия пръзо разбито, това не е още.